Ако детето не може да разказва, проблемът може да бъде не в липсата на речник, а в липсата на структура. Тук в пустинята няма пътни знаци, но за да стигнеш до някъде е важно да следваш посоката. По същия начин е и с разказването. Много деца разказват с и после, ами, после. Не защото не могат да разказват, а защото нямат ясна вътрешна структура. Разказът има логическа последователност. Разказвачът трябва да знае кой е героя, къде се намира, какъв е проблемът, какво се случва и как завършва. Без тази ориентация детето губи нишката. Разказването изисква работна памет, логическо мислене, последователност и причинно-следствена връзка. Когато дадем на детето тази рамка, мисленето става по-подредено. А това е основа за училище, когато искаме детето да разказва, да преразказва, да пише съчинения или да разбира текст. Дай на детето 3 опорни точки. Вместо да му кажеш "разкажи ми за това", кажи следното. Къде бяхме? Какво се случи? Как завърши тази история? Разказването не е талант. То е умение, което се изгражда. Помогни на детето ти да разказва по-добре.